Казвам се Илиян Петров Недев и в момента се намирам на Витоша планина. Невероятно хубаво и не е за вярване. Тук има сярна гъба. Сярна гъба има и то много, както виждате. Хайде да погледнем отдолу сярната гъба. Само да погледнем отдолу. Сярната гъба, сярната гъба. Ето сярната гъба. Ето. Това е сярната гъба. Много е мека. Тъкмо сега се еде сярната гъба. Това е сярната гъба. И искам да изпълня песента "Вкусната сярна гъба". И тя е за пържене. Невероятно хубава е сярната гъба. И така, изпълнявам песента "Сярната гъба". Сярната гъба, сярната гъба, сярната гъба, вкусна е. Сярната гъба, сярната гъба, сярната гъба, вкусна е. Хапайте си я, сярната гъба, сярната гъба, вкусна е. Хапайте си от сярната гъба, сярната гъба, сярната гъба, сярната гъба, сярната гъба, сярната гъба, вкусна е. Сярната гъба, сярната гъба, сярната гъба, вкусна е. Ла-ла-ла-ла-ла-лай, ла-ла-ла-ла-лай, сярната гъба, вкусна е. Сярната гъба, сярната гъба, сярната гъба, вкусна е. Хапайте си вие сярната гъба, ай шикария, трак траката, траката, трак траката, трака трака, трак траката, трака траката,